тебе 3 милиончета. Колко ме спонсорирате. Следва капсула в колежката на Майнкрафт. Шеф на Майнкрафт да ме спонсорирате. Че съдебното дело е много скъпо. Аз ги разправям, бе. Той си го плаща. Не искам да съди. Е, сега с лопатата. Това да им чле край. А че има? Да ти казвам какво си. Свинете. Сега се прибирам. Сега ще ми звънят. Извинят, ама... Майки. Всички ще пишат. О! Човек, що съм ме копирал? И аз хора, дами и господа, и който ме гледа, са, ще бъде някакво по-яко. Е, трябваше го направите с такова, да има. Опа. Ладно. Nice. Very nice. Сега трябва да го изкопаем. И служи планкови. Които къде не сме баш на земята. Мога ще ми трябва още вълна. И надявам се проектите ви харесва. Абонирайте се. Аре, има овца. Ще припил, бе. Пак казвам, извинявам се, че казах, ама... Ето бихме, изтерихме я. Като искате го кажете, изтерихме я. Изтерихме четурата. Искам да лайкнете и да напишете коментар. Дали има човек, който ви дразни? При мен има. Най-че брат ми. То е очевидно. Са. При нощта. Правилно чухте, при нощта. Ги взимаме. Ключе. Слагаме тук. Ето така. И лягаме да спим. Това чата не го гледайте. Добре, здравейте на следващия ден. Това се вижда в следващия епизод. Така, в следващия епизод. Здравейте, дами и господа. Съм Пипиното със следващия епизод на Майнкрафт нещо си. Да, още не съм измислил име. Също Майнкрафт Къмпинг сезон 2.
Сега като казах Minecraft Clipping. Спрях поредицата, защото съм на един бък.